ще търсим карто кат и ще го заснемаме. Това, че пожелайте ни късмет и нека да играем. Окей, започнахме. Сега го търсим някакъв. Започнахме. Да. Така, хора. После ще аз го на кача. камените. Хора, после аз съм той е на Стевко. Забравих как се казваше, където му качва видеята и той ще му го прати, ще му го кача в Да. опера. Той ще му го кача. О, да. Остана. Карто кат иска да дълби. Така, хора, Мен ме уби. ето го. Да. Хора, мен ме уби. Също абонирайте се за What Games World, за като зарела и такива работи. Да. Както Абонирайте се в YouTube за най-добрите, там ще се качи видеото. Да. Така, както Кят сега ни гони, тъй че... И в Roblox може да ни джойните групата. Mod Games World се казва. Да. Иконка на Roblox има. Да, и там даваме награди и робот. Да. Но трябва да И хора в момента се прави мап. Да. И хора, аз виждам Стевко на камерата. Да, аз бегам тук, както Кят иска да ме уби, ще се уби, Така, хора, сега идваме тук и ще изберем нещо. Седерче. Не ни стигат пари. Блоксикова. Така, ето това е карто кат за тези, които не знаят. Едно мръсто. Да. Аз така се казвам в Roblox, може да видите. Така се казва и приятели. Така се казва моя приятел. Аз се казвам 1427. Да. Така да знаете, че дойде И в нека Roblox. сега и Стевко, аз влизам. Бързо влизай. Да. Ние требишваме още имаме. Сега за няколко кат игри ще ги оценяваме по креативност, забава и колко е страшно играта. Да. Така, за сега джумпскера е як. Да. Това да. Така, хора, като гледам нямам други неща, тъй че не е толкова. Идваме тук. Може да видите какво става, карта тя се заста. Гледам камерите. Да всякъде камери. Картон кат идва. Май не знам какво да направим, трябва да търсим. Има други камери, които може би са на там. Мисля. Да. Можем да Не ходим. трябва да се разделяме. Да, не трябва да се разделяме. Тук е тази камера, която се видях. Има парички. Хора, аз взех парички. И картон кат идва. Да. Търсим тук работи колко може. Ето го той да. Така, хора, мен пак ме уби. Сега още трябва да се бега. За забава Стевко, колко време ще даме на тая игра? Сега ще се използваме. Само ще се убия. Даваме на играта по два опта. Значи, по креативност, ето горе добре, бих ги дал 5,5 точки. Да, аз бих и дал 4. Колко е страшно, бих дал 7 от 10. Не е толкова страшна тази игра. Да, и аз дам 7 от 10 и за забава 2 от 10. Не, 4 от 10. Аз съм 2 от 10. Да. И така, хора, нека сега да левкаме и да видим следващата игра. Да. Сега хора следващата игра, която... Така, хора, имам нож. Имам и АК. Имам и пистолерче. Така, Стевко, за сега е яка. Хубава е играта за сега. Ела, тук може да има нещо. И какъв ли е кода? 1, 2, 3, 4.